ако обича Исус и цялата компания тук на Данзига. Хайде, Авена, те да карувин тук на глава. Те ди кенема душа. Yes, I am.
așa, Iisuse, tu ce-ți la mama, tu ce-ți la mama. Por si chico.
Скъпи гости, а така се даряват в Петрич, лудите глави. И така продължаваме с даряването.